trebuie cu la Summer New Figure Eminence și Crisis, Team Deathmatch, Itca, Scream of Kill, Disney, Itca. Itca. Și prea e part de venit, tot zi nouă mare part. Îți faci seama neacu cu secunde, neacu minuci de. Dostă mă cu minuci. Ca. Și poți mai bine amestea sau... O să mă rabeau, da. Ce am eu na mapa. Mapa cu cosmin, ne-am vrac. Сюда. Така, има враг. И тут два. И то се му... То се приближава. What? И гледи, видяхте ли го? Ето, видяхте ли го? Ето, гледи, той ги изцепи всички, че е направо буквално на екран. Той ги изцепи всички. Добре, килна го, но добре ме килна. Такси! Но. Със най-първо ще му трябва жене. Е, чакай! Чакай! Те са буквално мамт. Ексет. Ето ли я убиха го? Не. Или цели толкова много бе? Ааа, сега ще кон се. Ко? О, шо гръмаха граната е? Масло от ваше са? Не, не му убивайте. Ще купая. Не, чисто с клетка. Добре. А, намерих-то. Афа! Фак! Ето сме килна! Изнервих се! Ще го трепя! Василевски! Значи Василевски! Ети Василевски! Зато не се спаси в България. Ети Левски, ети Топлевски. Деца напива се предел на турците. Сега ако крепа спре, не съм аз виновен. Да знаете. Добре, не го килнах отново. Направо ще се гръмна. Гли как ма килна е. Гли как ма килна. Стрелях по друг, ама, значи друг ме килна. Ето разбрах се. Той бегай. Ебе, те тук са бахти главните герои. Ко? In the hole. Костанат. Не. Рън. Бегай. Към е нещо. Кросбол. Челлендж.
Ну тако. Ще проверя да има лоши. И, това беше този видеоклип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте за мен. Очаквайте още такива видеоклипове. Дето му убиват накрая. И чу.